говори с майка ми. Насаме. Дали не иска да се върне? О, Кевин. Казвай. Няма ли здрасти? Как си? Имам работа, Питър. Какво искаш? Говори. Добре, не ми се щеше да започвам веднага, но знаеш, че с Натали живеем заедно и ще се оженим, когато се разведа с теб. Така ли? Пак ще се жениш. Ами, това е... Ние се разделихме преди 8 месеца. Просто стана много бързо. Виж, Кейт, нека децата да дойдат при мен за празниците. Искаш ги за Коледа? За няколко